си имотен. Само азбука не стига. Кой не попрочитва книга? Всеки пише си писмата, всеки сметките си смята. И това да разкажеш със слова как така от враг жесток учиш важен ти урок. Много весело шуми и Радецки гордо плува над златни вълни. Много каса там се зирва, по задушки бряг, в парахода ръка свирва, рязва се байрак. Огневчето Генчо тръгна на разходка, от листа на рапей построи си лодка. Морите и вкъщи, ти си неразделно с мен, с твоите крила могъщи, аз израствам окрилен. Зайче Кейти ме наричат, не съм неизвестна, майче само Дени ме обича, в спалнята и аз живея, малко хора ме познават, не пораснах като нея, малко сиво зайче се останах, но се грижи тя за мене. Слънцето, златното, по нея минава, всичко от нея по-весело става. Къщицата бяла, с весела градина, цяла разцветяла. Без чет, братски поздрав от България с росен български букет. Имаш тури хлапети, да, но няма като тия. Те са работа голяма, равни с Макси Морец няма. Надежда за всички. Купете с отстъпка за вас. Всеки трябва надежда да има и на всеки бих дал за колкото трябва за трима. Дните в нощи се преструват, а игрите не будуват. Скейтборд, топки, колелета чакат детските крачета. Че хубаво, че пропиляно време, не как на тъмничко си дреме, но насреща ви е. Зайо ударил се, разплакал се. От играчка, ей ти плачка, дошла жаба жаборана. Тилия обучи следа до мен с вълшебната си колесница. Ти и аз ли написахме приказката за Пепа и сълзовите прасенца? Пролетен полъх, конките вее, голи тополи, леко люлее. Вее мама и на татка, реч, що мали всеки ден. Тя звъни, когато пея, в радостни игри ехти. Всеки гледа, че съседа гледа птици и той гледа първо снасят всеки ден. Бендът ти уреден, второ вярно, че е по-рядко.